Здравейте на всички! Сега ни предстои да намажем този Endgrain плод от орех с масло на Osmo. За целта използваме Top Oil High Solid 3058 Farbloss Matte. Маслото дава чудесна защита в дългосрочен план, така че за мен това е едно от най-добрите решения, както за кухненски плотове, маси, дъски за рязане, кулички за сервиране, като тази, която правим в момента. Така че, нека да видим как се променя цвета на дървото веднага след нанасянето на самия материал. Сипваме малко количество от маслото, обираме покрай гърлото на консервата и започваме да разнасяме с микрофибърния валяк. Желателно е да се разнесе на максимално тънък слой. Може да се разнесе както с валяк, така и с микрофибърно. То е нещо като кече, което предлагат в шоурума на Osmo. Може и с четка. Аз предпочитам и залагам на валяка за тази цел. Ако усетите, че върви трудно, значи материалът е попил, така че добавяте още от маслото. Ето сега ще добавим още малко. За да може хубаво да покрием цялата повърхност на плота. Ето. Така, разнасяме. Ето как се получава. В момента се виждат отблясъци от лампата. Ето така не се вижда. И може да видите за какво става въпрос. Шарката на всеки един детайл изпъква изключително добре. И така ще продължим с цялата тази страна на плота. След това като изсъхне, ще го обърнем и ще намажем от горната страна, от лицето, както и кантовете. Това от мен за сега. После ще се включа отново с финалния резултат.